ЦСКА на Дви Ботев Враца с 0 на 4 на стадиона в Враца. Червените играха много силно през цялата среща и доминираха през почти цялата част на матча. Започнаха с ранен гол, дел на новото попълнение Марселино Кариасо, който отбеляза след едно центриране на Тибо Вион и с леко анемичен удар успя да пробие вратата на врачани. ЦСКА продължи с натиска и се стигна и до втори гол, дел на сърбина Лазар Туфекчич, който отбеляза на празна врата след много ефектен пас на Джекем Назон, който подаде с петичка за сърбина. Така завърши първото полувреме. През втората част ЦСКА продължи да атакува много усилено. Така се стигна и до третото попадение, дел на резервата Станислав Шопов, който отбеляза с гол извън наказателното поле. Много хубав шут на юношата на Ботев, който прониза врачани за 3 на 0. В заключителните минути пък Брайан Морено подпечата победата на ЦСКА с 4 на 0 и отбеляза след асистенция на Бисмарк Чарлз. Така червените продължават да са лидери в класирането пред ЦСКА 1948 и Лудогорец, които играят малко по-късно срещу тима на Ботев и продължават уверено борбата за титлата. Според вас можеха да отбележат още голове срещу врачани, можете да напишете в коментарите и да ударите един лайк.